Един от тия камато. Един редрум. Може би яйце това. Редрум един. От другата страна ще дойше на къде. Та? Да. Може да имаш сити обаче. Да, защото един мина мида. Мида. Опа, мид. Дяго идва към тебе. Към теб идва, брат. Ей. Само не мога му реагирам. Браво, бе. Едно в едно. Влизай, влизай. Давай, давай. Ууу! Ти си много луд, бе, брат. Майко, мила. Ооо, не, не мога, бате. Едно кръв. Не, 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 не. Ето тук загубиха и я.